спомена, какво друго бихме могли да кажем за индустрията и за новото законодателство и по-конкретно какво бихме могли да очакваме, както законодателство почва да влиза от сила от до година. По-конкретно. Благодаря аз за възможността да участвам в този панел. Нека аз да кажа, че тази реформа е всъщност дълго очаквана от индустрията и честно казвам, бих да благодаря на регулатора за успешната съвместна работа и успешното варение на тези промени в социална среда. Няколко аспекти от мен. От една страна, присъединявам се към това, което Светло каза, да пенсионните фондове по принцип са консервативни инвеститори, но факт е, че въвеждане на другите фондовата система все пак развързва ръцете на пенсионно-осигурителните компании да управляват фондове с различен риск и прочим, който дава хората всички осигурени лица да се възползват от дългосрочни външни капитални пазари, говоря за дяловите инвестиции. Така че аз считам, че това е силно положително. В допълнение, факта, че имаме възможност да диверсифицираме и в различни класове с експозиция, която е много по-голяма от това, което в момента се позволяваше, също ще е положително. Говоря, че с инфраструктурните проекти няма да отделяме време там. Просто ще кажа, че освен всичко, което беше изброено, те също могат да бъдат антицикличен инструмент. Не точно управление на нещата, разбира се, зависи какъв точно проект. Това е голям плюс и не на последно място. Възможността ни да участваме в фондовете за растеж и да подпомагаме малките компании на сектора, активно участвайки в ръста на тези компании. Нещо, което до момента беше по-ограничено, но за напред не виждаме потенциал. Позитивите от всичките тези промени са от няколко насоки. От една страна, със сигурност може да очакваме, ще видим значително повишаване на активността на капиталния пазар в България. От друга страна, вероятно ще видим ефекта на понижаване на цената на капитала на финансиране на бизнеса, което също е силно положително и много вероятно ще видим много повече парични публични предавания, билото на дълг, билото на дялови инвестиции. И като казвам, това искам да обърна внимание и върху няколко много важни аспекта, където и продуктите, и бизнеса, и регулатора, и държавата трябва да участваме активно. Говорите за корпоративния свят. Това, което трябва да се случи, бизнесът трябва да почне да се подготвя, за далеч по-добро и по-прозрачно корпоративно управление. Достъпът до финансиране през пенсионните фондове, инвестицията на пенсионните фондове, което е в дълг, било в капитал, минава през активно много добро корпоративно управление, имаме какво да работим, и може да се подхванем с много успехи, има и какво да търсим като развитие там. Това е нещо, което инвеститорите търсят, ние като представители на пенсионната индустрия търсим. Другото, което трябва да се обърне специално внимание на прозрачност, дейността на корпоративния сектор, включително в финансовата част на бизнеса, така че ние като представители на пенсионната индустрия сме запознати и върху информата, инвестициите, които правим, са добре управлявани и искате премерен. Другото, което може да корпоративен свят трябва да се превърти е по-активна работа от гледна точка на търсене на финансиране през капитала, през дълги и през дялови инструменти, пък от друга страна бизнеса в лицето на представителите на вече като компаниите или индустрията в България също трябва да се подготвят, за да дадат налични алтернативи, да видят възможности за инвестиция от страна на пенсионната индустрия в този сектор, за да сме готови да подпомагаме сектора със сигурност, каквото и да правим търсим диверсификация, търсим менеджери, които са добре разработени пазара, идват със съответните резултати, готови са да подкрепим в бъдещи проекти.